Ами чувствам се перфектно, обаче съм разочарован това, че не можахме да се доберем поне до равен резултат или до победа, което ще да ни осигури шанса да се класираме напред. Самочувствие ли не ви достига в дадени моменти? Мисля, че може би самочувствие да ни достига, да. Испанците имат футболисти, които играят в много високи европейски отбори, Барселона, Реал Мадрид, които да, личи, че ще играят с по-голямо самочувствие от нас. Може би бяха по-добри отбор. Практик? Да, има липса на опит. Да. Тук в нашите школи се практикува съвсем различно, съвсем различни тренировки се прилагат, отколкото в европейските клубни отбори. Какво си помислите, как като вкара? Мислиш ли, че може да, освен че е първи гол за България на европейско първенство до 17 години, че това може да поведе и към някакъв много по-голям успех? Еми, честно казвам, не си мислех толкова много, защото имаше голяма емоция, беше голяма еуфория. Искахме всички да се класираме напред или поне да се опитаме с последния матч, но не се получи и затова сме разочаровани. 41 гола за Литекс в елитната група, той е по-ценен ли от всичките? Да, безспорно той беше по-ценен, но не може да свърши работа, каквото се надяга треньори, щаба и момчетата. На тебе какво ти помогна сега това европейско първенство, защото сме домакини и това би трябвало да ви даде опит за едни бъдещи години. Тук се видяхте с Тилиан, с Мартин, с много футболни хора. Какво ти дават тия моменти, които изживяваш до тук? Безспорно това ще ми даде много опит, защото с такива отбори никога не съм играл, никога не съм се срещал с такива футболисти на такова високо ниво. И безспорно това ще е много, много в полза в моя страна, защото в нашето първенство няма как да играеш на такова високо ниво. Знаеш, че идват много скаути на чужди отбори тук. Възможно ли е, в крайна сметка, някой от вас да бъде забелязан? Говорили сте си за това? С треньорите такова нещо не се разговаря, но възможно е след европейското първенство, живот и здраве, дано да има оферти към някои от момчетата. Дори към мен няма проблеми. Дано да има оферти. Имате ли мотивация за третия матч да излезете така достатъчно настроени за победа, въпреки че той ще е матч за чест? Надявам се да излезем достатъчно мотивирани, защото това ще е чест за България сега. Дори да не спечелихме тия два мача, ако спечелим третия матч, е много, много добре. Виждате колко хора дойдоха да ни подкрепят и в Стара Загора, и тук в Бургас. Трябва да ги зарадваме поне с една победа. Каква е тръпката пред толкова много хора да се играе? И в двата матча играете пред пред повече от 10 000 зрители. Тръпката е много голяма, поне за мен много съм доволен от българските зрители. Мислех, аз лично не вярвах, че ще има толкова много хора, но това е за голям футбол, ако искаш да играеш, трябва да свикваш още от малък, да играеш пред толкова много зрители. Как ви повлияха? Защото имаше такива спекулации, по-скоро интерпретации, че може и малко повече, когато сте излезли пренавити, така като сте чули хората в Стара Загора толкова много и това първо сковано по време. Как лично на тебе ти се отрази тогава, като излезе? Не знам, аз лично бях спокоен, хладнокровен бях, но не знам на другите момчета как им е повлияло. На мен лично бях настроен много добре за мача, защото при толкова много хора и те подкрепят да подкрепят нашия отбор, беше много добре. Какво би го сравнил? Ти си още достатъчно малък, но с какво би го сравнил в твоя живот до тук, това изживяване, което направи тия няколко дни, тия два мача пред 10 000 зрители? Мисля, че такова нещо не ми се беше случило до сега. Не знам с какво да го сравня, честно казвам.